Здравейте, приятно ми е да ви видя най-сетне на живо. Толкова съм слушал за вас. Чудесен повод, радвам се все едно, че имам рожден ден. Ще споделя това. Когато ми се обадиха за кастинга, ми казаха, че нямало изискване относно облеклото и затова не се докарах официално. Но сега, като ви виждам как сте си изтупали и колко добре изглеждате всички, реших да не се излагам, така че се принудих да взема назаем панталона на портиера от рецепцията срещу 5 лева, 3 лева, 5 лева и обещанието да направя едно съобщение от него име. Момент така, сега ще ви го прочета. Нямам идея какво значи. Трактор, дръж се в затвора. Като излезе след 5 години, ще оберем онава черница, дето ти разправих. Наблюдавам я. Подпис не се чете. Явно човекът ме мисли за някой известен, който го дават по телевизията. Добре, окей, приключих с това. Само че, чакайте, отплеснах се. Забрах какво трябваше да кажа. Май беше нещо важно. Да се представя. Казвам се Кузмо Карая или нещо подобно. Комик. Сега, вие най-вероятно не сте чували за мен, обаче би трябвало. Не се занимавам основно с това, но все пак имам известен опит в областта на филмовото изкуство и телевизионната реклама. И доста малък секса. Но смятам, ако стана популярен, веднага да наваксам. Всъщност няма как да скрия, че като актьор съм толкова неизвестен, че доскоро самият аз дори не бях чувал за себе си. Все пак, последно време рейтингът ми взе да се покачва от напълно анонимен в мразен, което пак е нещо. Особено след последното прослушване, където така обиждах всички и най-вече жените на Иван и Андрей, че накрая се събудих в един контейнер с котки за компания. Както? Моля ви, не пляскайте тук, изяждате ми времето. Така де, ако сметнете, че съм умен и забавен, те да знам. Но за нахален, няма да успомня. Да ви кажа, много харесвам продукта ви, така че ако ме изберете за рекламата и ми дадете ролята Кълна се Господ, ще ви спомена в завещанието си. Вижте, знам, че всичко това сега, докато слушате, може и да ви изглежда като абсолютна глупост, но после, ако гледате пак записа или утре на закуска, непременно ще си кажете: ама това Кузмо бил направо гений. Благодаря ви и с това приключвам.